Здравейте, аз съм Миро от Перси. Днес ще ви разкажа за тези устройства на QNAP, които не са сървъри, но също са сървъри. Защо са сървъри? Понеже предоставят мрежови услуги за съхранение на данни, виртуализация, видеонаблюдение, мултимедия или така наречените NAS устройства. А защо не са сървъри? Защото идват с преинсталирана операционна система, която е оптимизирана точно за този тип устройства. Така не трябва да губиш време и да се учиш от грешките си при избора на хардуер или дистрибуция за своя NAS. Целта на видеото е да направим първоначалната инициализация, която е универсална за абсолютно всеки клас устройства на QNAP. Ще използваме този миниатюрен домашен модел, който е оборудван с два 26 терабайтови диска, който го прави безкрайен източник за съхранение на данни. Как се случва първоначалната конфигурация и инициализация на устройството? Ползваме QNAP Finder Pro. Той ще намери автоматично всички други устройства. Ако изчакаме достатъчно време, ще ни покаже, че в мрежата има неинициализирано устройство. Искам Yes. Веднага ни се отваря браузъра с първоначалния Wizard. Стандартният End User License Agreement, който разбира се няма да прочетем до край, но се съгласяваме. Искаме Next. Това е, ако имаме предварително подготвен фирмуер, може да го аплоднем или да проверим дали има нов наличен за устройството. Както виждаме, това вече е последната версия. Натискаме Next. Ще бъдат зададени няколко въпроса. Първото е как да бъде името на самото устройство. Аз ще го кръстя QNAS. Потребител за администрация основен, като тук не е препоръчително да стои админ. Сега слагаме sysadmin. Разбира се, трябва да сложим много сложна парола, защото по този начин защитаваме нашето устройство от външен достъп. След като го направим, пак натискаме Next. Разбира се, трябва да изберем часовата зона, в която се намираме. Тестваме дали имаме връзка, като по NTP-ORG, така или иначе е един от най-големите, най-популярните. Всичко е наред. Искаме Next. Тук имаме опцията да зададем статичен IP адрес или динамично. За целта на тази демонстрация ще го оставим да се вземе адреса динамично. Както разбрахме, QFinder Pro може да ни помогне да го намерим много лесно нашия нов NAS. Ето тук имаме избор на нотификации, какво да изберем, като подразбиране само да ни изпрати съобщение без да инсталира, което е добър избор. Това е кратко summary настройките. Преди да натиснем Apply, може да се уверим, че всичко е наред. Аз съм доволен от тях, натискаме Apply. Това е предупреждение, че абсолютно всичко ще бъде изтрито от дисковете. Така, иначе тия са нови и това не ни притеснява. Затова смело натискаме Initialize и изчакваме процеса да мине. И сега може да отидем към менеджмента на нашето прясно инициализирано устройство. Тук, разбира се, трябва да сложим потребителя, който създадохме, с супер сложната парола, която зададохме също. Логваме се и идва момента, в който трябва да конфигурираме нашите дискове. Имаме опцията да използваме Wizard, който ще ни подскаже как да направим най-оптимална настройка. Ще го използваме. Тук има обяснение различните типове storage pool и друга полезна информация. И нека създадем нов storage pool. Това ще го оставим забранено. Както виждаме, имаме само два диска. Въпреки че са 26 терабайта, винаги знаем, че са по-малко. Избираме двата диска. Тук имаме опцията да ги направим като Just a bunch of disks. Write 0, което не е препоръчително за важни данни. И Write 1, което е системата сама избра. Така това дава възможност, ако един диск дефектира, да не загубим никакви данни.
Натискаме Next. Тук вече имаме опцията, за да си изберем определено място да бъде резервирано за снапшоти. Това е при случай, че изтрием файл или някакви други неща, може да се връщаме назад и го правим. Може да избирате от 5 до 20% от общия капацитет на RAID пула. Ще оставим по подразбиране 20. Това е колко е пълен пул, и да ни изпрати нотификация, за да вземем мерки или да разширим дисковете или да добавим други. Пак имаме кратко съмари какво сме направили. Натискаме Create. Пак имаме предупреждение, че всичко ще бъде изтрито от дисковете. Тези са нови, така че смело натискаме ОК. Устройството само предлага да създадем нов волюм. Тук имаме вече различните опции за този волюм. Може да бъде тин волюм, който се разширява с времето, колкото го пълним. Може да бъде преконфигурирано или директно върху райда. Както виждаме, тук губим възможността за снапшоти, затова не е много препоръчително да се използва този тип. При тин дисковете, които са по подразбиране, имаме опцията да oversubscribe-ваме сториджа или да създаваме повече, отколкото имаме реално. Това трябва да го мониторуваме много внимателно, за да не припълним дисковете отдолу. Ще го оставим така по подразбиране. Ето, той не предупреждава дори. Ако имате нужда и не знаете кое да изберете, може да се свържете винаги с нас. Това се казва Data Volume 1 по подразбиране. Ако натиснем тук, ще използваме абсолютно цялото пространство. Както виждаме, тук имаме отделеното за снапшоти място и това е останалото, което ще може да се го използваме за съхранение на данни. Тук допълнително може да пуснем криптиране върху волюма. Ако сложим, само че забравим ли тая парола, няма да може да си върнем данните, така че го оставяме на вас да прецените колко са важни за чужди очи. Тискаме Next. Това е кога да се правят снапшотите. Както виждаме, това е всеки ден през нощта. Като имаме опцията и да го спираме. Натискаме Next. Пак имаме кратко summary какво сме избрали да направим през целия този wizard. Натискаме. Отново се дава информация, че волюма не е създаден. Както виждаме, почти е форматиран. Тук вече QNAP ни питат дали искаме да изпращаме информация към тях. Анонимно, разбира се. Аз ще натисна не. И общо взето това е първоначалният процес за включване и базова конфигурация на едно устройство на QNAP. Устройствата на QNAP, без значение от размера им, имат изключително много допълнителни функционалности, като позволяват върху тях да работят контейнери, могат да се използват за виртуализация, за бекъпи, видеонаблюдение, sync and share услуги и много други. Напишете в коментарите коя тема ви е интересна, за да може да направим следващото видео.